Здравейте, скъпи приятели! Днес ще направим един разклад, с който ще видим как се трансформира нашия живот и какви енергии още влизат. Тъй като сега в момента, след 8.8, портала на Лъва, който влезнахме, слизат много интензивно нови и нови енергии, а тези нови енергии започнаха да навлизат още през тази година, след 4 април. 4.4, това са порталите 4.4 и 8.8, това са 8.8 плавните преходи, като в тези периоди новите енергии, които влизат, ни принуждават да си чистим. В смисъл, че нашата галактика влиза в по-високи измерения и слизат много по-високи енергии. Такива енергии не са влизали до сега и затова абсолютно всички хора преживяват голям шок и се намират в такова изчистващо състояние, където всичко се чисти принудително. Затова всички препоръчват кой както може, на кой както му е приятно, да използва различни варианти за изчистване. Кой с медитация, кой с рейки, кой с ритуали. Просто препоръчително е, за да може по-бързо да се случат нещата и да не бъдат толкова травматични, да се използват различни методи за духовно израстване и изчистване. В раздела Храма на Изида това съм го предвидила, защото абсолютно всичко минава през воска, няма нужда да се изживява точно сега и наново. По време на чистките винаги става по-лошо, защото негатива излиза така както е влязал и затова когато се чистите по симптоматиката, която изпитвате, може да се разбере какво се смъква от човека, какво си тръгва. Затова е нормално, примерно, ако има договори с тъмни сили, а то това класически в тъмните ритуали винаги се използва привличането на определени същества. Това са бисове, демони и различни там разновидности от тези раси. И съответно, когато те имат договор, те са задължени да стоят при нас. И ви давам, например, направено ви е въздействие чрез такива същества, за да катастрофирате и да преживеете някаква много тежка катастрофа, дори да загинете. Когато започне изчистването, висшите сили изключват договор с тях, че те трябва да си изпълнят по някакъв начин, да си оправдаят договора и да напишат там, че са си свършили работата и си тръгват. И в такива случаи най-вероятно ще отраскате колата или ще чукнете лекичко, но няма да бъде нещо голямо, страшно или фатално. Или ако ви е направено за развод, за скандали, за нещастия, всичко ескалира. Примерно, ако ви е направено за развод или за скандал с любимия човек, първо вие ще се карате много с него, после всичко ще олекне и ще се изчисти и ще си оправите взаимоотношенията. Имам дори такива случаи, където е правено на двойки за развод. Мъжа казва край, тръгвам си, напуска къщата, събира си багажа и си тръгва и после се връща обратно и казва какви глупости правя, двамата се оправят. Вариантите са много и различни. Въпросът е, когато се чистите, когато стане лошо, да не се отказвате, а да продължите да се чистите, за да може тези структури да се източват по-бързо. Така че в момента
се подготвяме за прехода декември месец, когато планетите ще се наредят в права линия и в новата епоха на Златния век, в която ще влезем, енергиите ще влизат много по-интензивно и просто във всички сфери ще има пълна разруха. Сега ще гледаме и ще даваме информация. Да видим първо какви божествени енергии ще работят сега с нас. Великата Изида. Тя съобщава, че в момента се ликува повече мъжката част в човека. Във всеки един човек има мъжка и женска част, мъжко и женско начало. Това е инь и ян, тъмна и светла енергия. Тъмната енергия, тъмните богове и богини, това са символа на нощта и нямат нищо общо с негативната енергия на астрала. А позитивната енергия, светлата енергия, това е на деня и символизира Слънцето, т.е. Слънцето и Луната. И това се символизира дори в тарото. Значи това таро, което е с тъмна обложка, с тъмна рамчица, това е женското таро на богините с тъмна женска лунна енергия. А това е бялото таро, т.е. мъжкото, или на Слънцето. Това се използва за да се предсказват събития, това се използва за магични ритуали. Ние после с тази практика ще работим. Така че в момента при повечето от вас се ликува мъжкото начало. Това е свързано с следното, тъй като в момента от януари тази година влезнахме в ерата на матриархата, когато в Троицата Бог, богиня, човек се възражда богинята, която беше детронирана. И в момента почти всички мъже се намират в спящо състояние и задачата на жените е да се събудят и целта на това нещо, на събуждането е всяка една жена да възстанови своето самочувствие, своята емоционална и енергийна независимост от мъжа, тъй като през вековете, когато беше патриархата и беше експеримента с половинките, когато жената нямаше право да се развива и да се реализира, тогава мъжа взимаше всичката нейна енергия. Как се случва това? Всеки един човек получава жизнен поток енергия всеки Божи ден в годината и в живота си, за да развива себе си, да върти своето колело на живота, като основната цел на всяка душа тук е личната еволюция и личното усъвършенстване и израстване. Но когато жената беше половинка с мъжа и мъжа и жена съществуваха като две половинки на едно цяло, жената, лишавайки се от образование, от работа, на нея беше забранявано да учи, да чете, да прави много неща и беше посветена единствено на домакинство и на деца, и на мъжа, и на семейството. Тогава жизненият поток беше взиман от мъжа и жената беше в пълна зависимост. Само че през тези времена мъжете злоупотребиха с жените и тъй като жената, нейната функция е следната, тя е хранителка. На първо място, жената какво прави? Тя е свързана с земята повече и умее да поглъща от семейството си, от близките си негатива, който го спуска долу в земята. Тя го преработва и този негатив заминава в рода като позитивна енергия и блага. Затова всички богини, които са свързани с земята, са женски. Гея, Диметра, Ер и всички други известни. Сега не мога да ги изборя всичките. И затова преди жената е трябвало да носи такава дълга рокля, която е помагала да акумулира по-добре енергията от земята и да спуска, да черпи позитивна и да спуска негативната долу. Другата функция на жената е да изработва своята женска енергия, за така наречената златна енергия, за която аз говоря. И тази енергия тя изработва,
когато е щастлива, когато е съсредоточена върху себе си и се занимава предимно със себе си. Затова в миналото е имало ясно изразени женски занимания, мъжки занимания. Тъй като в любовта в момента възникват проблеми, защото жената е забравила своята функция, мъжът е забравил също своята функция. По времето на патриархата е възникнала бедност, тъй като мъжете са нарушили законите на любовта и са започнали да злоупотребяват с женската половина. И затова в момента много хора имат проблеми в личните отношения, точно заради това освобождение, защото в любовта в момента проистича война. Жената има задача да се освободи и да остане самостоятелна и независима и цялостна, а мъжът е длъжен това да го признае и да започне да уважава. И това е принципа на това, което започнах, но не довърших, че преди жените са били отделни, но мъжете отделно и всеки си имал собствените занимания, тъй като има разлика в привързването между двата пола. Жената се влюбва в мъжа и се привързва към него, когато той присъства в нейния живот, т.е. тя се привързва и влюбва и обсебва от неговото присъствие. А мъжа наобратно се влюбва и обсебва от жената от нейното отсъствие. И следователно, каква е битката в момента в любовта? Всеки един мъж се старае да дръпне женския поток, енергия, жизнения поток, както се е случвало това преди, и да го използва за себе си. И какво се случва на най-честия сценарий в момента е мъжа да вържи жената да го чака и да изчезне. И докато жената живее чакайки, нейният жизнен поток заминава при мъжа, защото тя е блокирана, спира да живее и мъжа дърпа цялата енергия на жената за себе си и тя през това време не му е нужна. В момента, в който жената започне да добива независимост и този мъж спре да бъде центъра на нейната вселена, тогава мъжът се активира и се завръща и се пробва отново да завърти жената по същия начин, като стратегията е една и съща. Първоначално всичко е много напористо, много романтично, след това има рязко отдръпване. И това са такива енергийни битки, тип енергиен вампир, като за повечето мъже в момента някой действат осъзнато, някой неосъзнато. Не е важно жената какво мисли за него, важно е той да бъде центъра на нейната вселена и повечето разчитат на това, че жената мисли за него, когато го няма, повече отколкото ако го има. И следователно, така наречените тия ластици в отношенията присъстват навсякъде, а в отношенията на всички хора в момента, от началото на тази година, са се засилили проблемите, тъй като проистича война между двата пола за независимост и идеята е следната: жената да изцели вътрешния си мъж, да започне отново да го уважава и да не се нуждае на 100% от него, за да бъде щастлива, т.е. да добие своята цялостност. И при мъжете, при жените най-често, нали, според този поток е пострадала мъжката част, която в момента се изцелява, за да може да станат хармонични отношенията между двата пола. И за да бъдат хармонични отношенията между двата пола е дадена задачата на жените, защото се получава и следното: когато жената влезе в взаимодействие с мъжа, мъжа също се изхвърля негатива върху жената и очаква тя да го преработва. А когато жената не може да го преработва, тази жена се блокира, започва да страда, защото мъжа се изхвърля не само негатива, като отрицателни емоции и проблеми, които има, изхвърля и целия астрал. И затова жената започва да страда в тези отношения, когато не може да преработи този негатив. И в момента, в който тя се обсеби, мъжа изчезва. Затова в днешни времена абсолютно всяка жена, това е нейната задача, да се събужда, да се чисти, да практикува, да бъде отговорна и да започне да отговаря за своето енергийно и общо пространство. Тя ще бъде търсена от мъжете.
А тези жени, които не искат да се чистят, не искат да се развиват, ще имат проблеми с мъжете си, които ще ги принуждават да се чистят. Просто времената са такива, че искаме, не искаме, минаваме в новата епоха, в която ще бъдем будни. Сега предстои голямо събуждане на всички. И тук се активират енергиите за възстановяването на личните отношения между мъжете и жените, изцеляването на вътрешния мъж. Също така в момента абсолютно се рестартира живота ни и започваме едно ново начало. Затова много хора са под стрес, много хора изпитват страх, изпитват се много силни депресии, дискомфорти от новите енергии, тъй като новата енергия насилствено руши рамки, програмиране и стари норми, които вече не са ефективни, актуални за днешното време. И поради тази причина е хубаво, когато изпитвате някакъв такъв дискомфорт, да използвате някакви практики, за да може по-бързо да се примахнат симптомите и да премине и по-бързо да се източи. Всяка депресия е символ на израстване. Това трябва да го знаете, както и различни мисли, такива тежки, тъй като самите емоции, те са вид програми. Емоцията се е появила, когато човек е започнал да съществува на нисшите чакри и те са свързани с астрала и чрез тези емоции астрала източва нашата жизнена енергия и ни пречи да израстваме духовно. И когато се сливат тези енергии, астрала се бори да получи енергия и да остане, но въпреки всичко тогава всичко пада и затова после ви олеква. Също така получаваме ключа на Езида, който отключва всички аспекти и сфери на нашия живот и започваме ново позитивно начало, в което ще имаме много богати резултати и също така получаваме и помощ в играта, тъй като тук на Земята абсолютно всичко е матрица, абсолютно всичко е програма и нашата задача е да излезем от тази програма, за да можем да продължим да живеем в собствена воля и по-успешно да навлезем в новото измерение. Какви още енергии влизат? Значи в моето пространство и пространството на всички, които ме слушат, влиза енергията на вечната любов, на чистата искрена любов, която запълва моето пространство и пространството на всички, които ме слушат и превръща всичкия негатив в позитив, отваря сърцата ни и душите ни за изобилието на цялата Вселена. Получаваме милостта на висшите сили, ако някъде сме допуснали грешки, и тази милост ни позволява да продължим напред, да се изчистим от негатива и да сбъднем мечтите си. Метатрон през това време успешно пренаписва нашата съдба и живота ни лекичка по лекичка започва да се променя към хубаво, като промяната винаги започва отвътре навън. Активират се стихиите и посоките изток, запад, север, юг, огън, земя, въздух и вода върху мен и всички, които ме слушат, и се получава абсолютна хармонизация на всички сфери, аспекти на нашия живот. Прощаваме първо на себе си, след това на всички останали, като получаваме прошка и от висшите сили за минали прегрешения и започва изгаряне на негативна карма. Изгаря се кармата ни от миналите животи, изгаря се личната ни карма, изгаря се семейната карма, изгаря се родовата карма, изгаря се кармата на отношенията с други хора, кармата на здравето, кармата на финансите, на кариерата, кармата на любовта и секса. Анулират се абсолютно всички контракти кармични и се унищожават всички кармични възли. И в живота ни настъпва мир, любов и хармония. Също така пространството ни се изпълва с чистата, безусловна, божествена любов, която се счита за есенцията на любовта, и започват всички наши чакри да се хармонизират, да се изчиства всичкия негатив от тях и да вибрират на чистотата на божествената любов. Рафаил лекува и изцелява.
мен и всички, които ме слуша, на всички нива, на всички тела, на всички жития, бития, времена и измерения, от всички минали животи породе сегашния живот, като закрива всички файлове на негативни емоции и страдания. И се изцеляват нашите детски и юношески травми, като се дава и ключа, който в момента активира ДНК-то на мен и всички, които ме слушат, за новото време, в което живота на човека ще бъде много по-дълъг и лекичка по лекичка ще преминаваме към безсмъртие. Ние сигурно няма да стигнем до безсмъртието. Това ще се случва с нашите внуци, деца и внуци, най-вероятно, тъй като контингента възрастови е различен, затова го давам общо, но със сигурност тези, които са още на около 50 години, 60, ще бъдем красиви трупове, тъй като сега започва регенерация на тъканите с новите енергии. Съответно в новата школа, в която в момента се обучавам, висшите нива ще бъдат точно работа за препрограмиране на ДНК-то, смяна на кодовете и вече преход към вечна младост и преход към безсмъртие, но това има още доста време за да го уча, но сега в новото време го разрешава и не само в нашата школа, и на много други места активират и пускат подобни ключове и страшно много практици ще се занимават именно с това и лечители. Ориел връща светлината и радостта в живота ви и заедно с ключа на младостта започва пълна регенерация на всички клетки, на мен и всички, които ме слушат, и започва разхубавяване, подмладяване и изцеление от всякакви болести, всякакъв физически, психологически дискомфорт. В живота ни настъпва абсолютно пълна хармония, получаваме сила и нови енергии, абсолютно се стабилизират всички стихии във всички сфери, аспекти на нашия живот, започва да се хармонизират и започват положителни развръзки. Също така се отключват много наши таланти, много наши способности, примахват всички блокажи, прегради и негативни аспекти върху нашите структури, които лежат върху нашите таланти. И се връща вярата в живота, в себе си и във висшите сили. И тук ни очаква слава и успех в начинанията, с които се занимаваме. Какво ще ни предстои? Сихиях изцяло ни изцелява от духа на злото. Примахва от мен и всички, които ме слушат, всякакви вампирични структури, всякакви гробишни структури, бисовски, демонически, адски, дяволски структури. Изцяло примахва всички и анулира всички договори с нисшия астрал, всички лъжливи контракти се анулират. Изцяло се освобождаваме от астрала и неговите обитатели. Сега и завинаги и във веки веков. Амин, амин, амин. Благодарим. Метатрон пренаписва нашата история. Това е вече втори път излиза този архангел, което означава, че трансформацията ни протича много сериозно. Озиел възстановява фабричните ни настройки, така както Твореца ни е създал. Ябамях връща резултата в нашия живот и позитивната промяна. Рафаил отново изцелява и възстановява. Хазиел изплаща компенсациите и дава наградите на всички ни. Възстановява се семейното щастие от Разиел. Ремиел е гръм Божий, който показва, че тук има магически посегателства и примахва всичкото негативно кълдъство, видъство, магически, енергетически негатив, всичкото зло, вълшебство, всички поръчи, проклятия, сглаз, зави, зло, слова, дела, мисли, всички негативни програми, подпрограми, структури, програми, всякакъв род и произход от всички си възможни източници и примахва всички всевъзможни програми на подчинение, на страдание, на разрушение, на саморазрушение, на болести, на самота, на мъка, на смърт, на раздели, на скандали,
Абсолютно всичко това се събира и се придава на Висшия съд на справедливостта. Ставим замок, благодарим и се възстановява закона на равновесието. Ремел по принцип е гръм Божи, т.е. Висшия съд на справедливостта. Като цяло и всички врагове, които се намерят в моето пространство и пространството на всички, които ме слушат, се обнуляват. Анулират всичките им договори с тъмни сили, анулират се всичките им инициации, извършва се екзорсизъм, като се примахват и освобождават всички същества, които са им на служба, и се анулират абсолютно всички негативни въздействия, които са сътворили тези хора, на когото и да било. Предават се на Висшия съд на справедливостта, ставим замок, благодарим и оттам ще решат какво да ги правят. Ловях дава светлото бъдеще, светлата надежда, позитивната енергия, сбъдването на мечтите и успеха във всички начинания. Анаел възстановява споделената любов и съюза, за да бъдем с този, който обичаме. Примахват всички страдания от Ахаях и се връщат там, откъдето са дошли, на тези, които са ни ги причинили, за да могат да се научат повече да не правят така. Нитхаях отключва способности, ясновидство, дава знания и помага на човек да контролира съдбата си, като усеща какво им предстои. Ариел примахва всички блокажи, прегради, препятствия от всички сфери, аспекти на нашия живот. Придават се всички негативни въздействия, блокажи, прегради и препятствия на Висшия съд на справедливостта. Ставим замок, благодарим и отваря пътищата ни на любов, здраве, щастие, късмет, финансов просперитет, семейно щастие, примахва всичкия застой от живота ни, отвързва късмета, защитава домашните ни животинки също. И децата. Касиел е закона, който се пада точно до гръм Божи, както и Метатрон, което означава, че при много от вас имало изкривяване на съдбата и това изкривяване на съдбата е било най-вече личностно, когато човек са го направили нещастен, депресиран, някой може да е започнал да проявява такива негативни вредни навици, като да пие, да пуше, нервно хранени или различни други такива пристрастия, както да бъде скандален и раздразнителен. Имало е голям застой във вашия живот и нищо не се е случвало. При много са се проявили болести и за всичко това тук получавате награди и се изцелявате заедно с компенсациите, защото всеки един човек, който наруши закона, не вреди, после плаща със собствените си блага, без значение дали има поставена такава защита, такъв е закона. Затова хората, които се занимават с мизерии, те от ден на ден започват да живеят все по-зле и по-зле. А тези, които се занимават да си търсят правата, те си получават възмездието, компенсациите и продължават напред. Изкривяване имало в семейното щастие, тук имало насилствено разделяне с любим човек и прекъснати съюзи и много страдания, което означава, че тук е направено така, че вашия партньор да се държи лошо с вас и да ви кара да страдате или просто да страдате в любовта. Това се изчиства и се освобождавате веднъж и завинаги и сега в момента във вашия живот започва да настъпва промяна, като промяната започва първо от вас самите, когато започвате да обичате себе си повече, да ставате цялостни, изцелява се вътрешния мъж, вътрешната ви жена, възстановява се Троицата, Бог, богиня, човек, майка, баща, дете на мен и всички, които ме слушат. И се възстановява закона на равновесието, като се извършва 100% обратка на врага през висшите сили. На моят канал абсолютно всички обратки се извършват от висшите сили. Ние не връщаме на никой нищо лично. Има два вида обратка. Едната е когато човек връща негатива лично на другия човек, а втората обратка е когато висшите сили извършват тази обратка и във всички мои ритуали от първия до последния обратката се извършва от висшите сили. Ние не наказваме и не връщаме нищо на никой. Каквото и да се случи с хората, които нарушават закона и са ваши врагове, това е решение на висшите сили и вие не сте виновни за това нещо.
Вихиях дава победа във всички направления и показва, че до сега сме провели доста дълга война, доста сериозен път сме изминали в борбата с негатива и вече започваме да получаваме резултати. Махсиях е точно личностното развитие, личната реализация. На много от вас ви предстои да учат и да намерят своя път. И Елиел е възстановяване на споделената любов между вас и вашия партньор. Очаква се също така сдобряване. Михаил възстановява закона на равновесието, а Мелахел е вятъра на промяната. При много хора това ще е сдобряване с любим човек, с когото по принцип трябва да са заедно, но са ги разделили. При други това е среща на нов човек и положителна развръзка в любовта. Мизарел възстановява правилните контакти. Шавакиян възстановява връзката с висшия аз и висшите сили. Асалях дава професионална реализация и успешна кариера и положение в обществото. И Елиел връща радостта, любовта, просперитета и щастието в семейството. И в бизнеса също така. Като тук, доколкото видяхме, беше разбита на повечето матрицата на любовта и сега имате възможност не просто да имате споделена любов с някой, да бъдете заедно и да създадете семейство, а да бъде правилния. Това са правилните контакти. В професионален план, в работен и финансов също имаше нарушения, като има отнето обществено положение, затова при много от вас има проблеми при намирането на работа. Това се примахва, отварят се пътищата за успешна работа и за кариерно израстване, като много от вас са загубили своята работа, защото не са били на правилната работа и новата работа, която ви предстои да намерите, ще бъде много хубава и много позитивна, с много добри доходи и много добри колеги и шефове, с много добри условия. Какво ще ви предстои? Започнахме отново с възстановяването на любовния живот на всички. Примахват се страстите и емоционалните зависимости от любовта. Извършва се екзорсизъм върху всякакви рептилии от минали животи по рода и сегашния живот. На мен и всички, които ме слушат, които отговарят за зависимите отношения и страданията, като чрез тези страдания източват нашата енергия и съкращават живота ни. Изцеляваме се, като се примахват и всички импринти, импланти, родови програми, родови сценарии. Напълно се освобождаваме, се изцеляваме. С помощта на висшите сили се получава това и всичко заминава във Висшия съд на справедливостта. Ставим замок, благодарим. Като се изцелява лошата женска съдба в момента, примахват се всички страдания и всичко се заминава по справедливост. Абсолютно успешно се изцеляваме и се изчистваме. Възстановява се защитата на рода, възстановява се мъжката сила, възстановява се Бога в всеки един от нас, мъжкото начало, като за мъжете това ще доведе до успех в кариерата, това възстановяване на мъжката част на Бога в тях и ще ги направи много по-отговорни, много по-успешни, ще им даде достъп до финанси, сила, победа и също така ще помогне на мъжете да имат по-голямо уважение към жените. Пътищата са отворени за здраве, любов, щастие, късмет, финансов просперитет, семейно щастие. И тук последната карта е звездата, изцелението и успешно извършената мисия. Най-интересното е, че другите карти ги започваме отново с звездата, изцелението и затова ще си я сложа. В момента какво искат да кажат висшите сили, че звездните души успешно разрушават всичкия негатив, всичката карма, преживяват се доста тежки емоционални състояния, защото има много неупокоени души в рода и също така
така се обнулява страшно много негатив, обнулява се лошата родова история, нещастната съдба на жените в момента. Отварят се пътищата на любов. Отварят се всички пътища на любов, здраве, щастие, късмет, финансов просперитет, семейно щастие. В момента най-усилено се чисти материалната и личната сфера, тъй като любовта, парите и кариерата влизат през един канал. Възстановява се щастливата матрица на съдбата на всички и всичко се изчиства по много силен начин и се заминава по справедливост и се завърта колелото на живота в правилна посока, където всеки един от нас е господар на живота си, влива в сила и висшите сили успешно пренаписват нашата история. Какво още? И тук се отключват се тайните знания. Какви още събития ни предстоят? Сега ще погледнем по-конкретно. В любовен план. В любовен план се възстановяват нишките на живота. Това са богините на съдбата. И тези хора, които трябва да бъдат заедно, ще бъдат заедно. Това означава, че предстоят любовни срещи, възстановяване при някой на отношенията с правилния човек, при другия срещането на правилния човек. В любовта преживявате много дълбока трансформация и нещата се случват по коренно нов начин. По стария начин, по който връзките са съществували, вече не могат да съществуват и се изчиства борбата. Тоест, там където има борба за енергията в връзката, за която говорих, тази борба приключва и започват да се изграждат отношенията по коренно различен нов начин. Примахва се, изчиства се това състояние, в което имаше опасност, имаше неизвестност, имаше предателства и измами. Това се заминава завинаги от вашия живот. Изчистват се тези просишките отношения, в които единият човек, единият партньор във връзката дава, другия взима и има неравнопоставеност, както и се изчистват и всички обиди, всички страдания в любовта и се възстановява вашата стойност, вашето самочувствие и през този период ще се възродите изцяло, като ще се освободите от негативните емоции, които сте изпитвали до сега, страданията и ще бъдете много по-ценени и тук се възстановява равновесието. За да се научите, че на първо място сте вие и после всички останали. Тъй като за да бъдете щастливи в любовта, трябва да имате самочувствие, да си знаете цената и да не сте зависими от своя партньор, защото тогава вашия партньор не ви приема като задължение за човек, за когото трябва да се грижи и ще му легне на гърба, защото трябва да отговаря за неговото щастие, а ще ви приеме като кралица, като императрица или като император или като цар. Затова тук в любовта предстои пълна промяна, радикална. При някой от вас, пак повтарям, е възстановяване на отношения с партньор, с когото сте приключили изцяло отношенията, но двамата сте си научили уроците и ще започнете живота си на чисто, без да допускате старите грешки, а при другия коренно нов човек. Съответно, тук висшите сили предупреждават, че наставниците създават обикновено различните проблеми, когато примерно видят, че връзката се изгражда по стария начин и вие не сте си научили уроците, тогава правят пауза в отношенията. Затова тук при много от вас в отношенията в момента има пауза. Партньора е замлъкнал, изчезнал, както всичко се е вървяло както трябва и вие сте започнали да приблейвате влюбено и да се обсебвате, тогава партньора са го отстранили, за да може да дойдете на себе си и да оттренирате своята независимост. И тук предупреждават, че докато постигнете равновесие, се научите колко да давате и колко да взимате,
Тези периоди на руски се наричат качели, на български го привеждам като ластик, иди си, дойди си, или сътресения и земетресения във връзката, продължават докато вие самите постигнете цялост и започнете да спазвате закона на равновесието. В работен план ви предстои също ново начало, много голямо творчество, вие се готвите да блеснете и се готвите за ново начало. Тези, които в момента си имат работа, ще бъдат изпълнени с много творчески проекти и ще бъдат оценени от началството си и ще има тук подобряване на условията в работата, когато или ще ви дигнат заплатата или ще ви подобрят финансите и условията в работата, като вие самите ще усетите, че ходите с повече желание на самата работа и се раздавате повече и с лекота успявате да получавате това, което искате, като например да изискате да ви повишат заплатите или да кандидатствате за повишение. За тези, които си търсят работа, скоро време ви предстои да намерите мечтаната работа, където ще се чувствате прекрасно и запомнете, че в момента висшите сили работят с вас така, че всеки човек трябва да намери своето място. И ако примерно кандидатствате някъде и на вас ви се струва това, че е много изгодно, но това нещо не се получи, не се отчаивайте, защото това просто не е вашето място и това, което не се е случило, е за да може да се случи това, което конкретно ви е нужно. Защото в днешно време нямаме време да си губим времето. Всичко трябва да е като удар в десятката, затова имайте повече вяра в висшите сили и примерно ако в момента те са решили, че трябва малко повече да си почините, да наблегнете върху себе си, правете го с любов и благодарност, а всичко друго ще се нареди. Тук ви се дава победа и изцяло се освобождавате от проблемите в миналото, където сте били притеснени финансово, работно и тук ви очаква просперитет, повишение, както казах, и колелото на съдбата с точния час, както ви казах. За всяко нещо си има време и точен час да се случи. При много от вас е имало тук магични удари, завист и негативна енергия. Всичко е заминало по справедливост във Висшия съд и се изчиствате. И остава още малко време, докато наберете своите плодове, тъй като във Вселената има за всеки всичко, просто някой път ние не знаем кое е най-доброто за нас и е нужно да се доверяваме повече на наставниците, които ни водят. Тъй като вижте, тази карта е много символична. Жената стои с празни кошници сред богатства и не вижда какви богатства има. С картата също символизира и че е нужно малко време, докато съзреят нужните идеи, за да могат да се осъществят в правилния начин. В здравословен план много от вас са преживяли различни дискомфорти. Има и хора, на които не могат да им намерят какво им е. Този период в здравето си заминава. В момента сте в пълна трансформация и изчистване. Когато има подобно изчистване, негатива излиза така, както е влязъл и може да имате различен физически и психологически дискомфорт, който в момента се заминава. Вие се обновявате бавничко и лекичко, плавничко отивате към подобрение. Абсолютно разрешаване на проблемите в здравословен план. Също така ще има изобилие от енергия, от ден на ден ще се чувствате все по-добре, ще имате много позитивно мислене, връща ви се желанието за живот и ще се чувствате прекрасно и ще се радвате на много добро самочувствие, ще имате нужната енергия, за да се справите с всичко и самата ви структура се трансформира и се отваря за новите енергии, които навлизат в момента и ще работят с вас. И ще ви възстановяват и ще ви подготвят за новото време. И какво като цяло ви предстои? Ще отключвате способности, ще откривате родовата сила и ще вървите напред. Също така тази карта символизира и победа над враговете.
Също така връзката с вашата душа се засилва, вие ще откривате своя личен свят и върховната жрица, просто прекрасни карти. Ще се изцелявате от обиди, ще си отваряте очите за нещата, които сте преживели, ще имате шанса да израснете и да ги погледнете с нови очи, ще простите на себе си и ще спрете да страдате за глупости. И пак излиза императора, ще станете господар на своята съдба, възстановяване на мъжката структура в човека. Ще има тук прошка, освобождаване от негатив и се възстановява споделената любов. Това е период, в който влизаме вече в новите енергии и големите сътресения в любовта започват да намалят. Така че като цяло нещата се развиват добре. На вас ви пожелавам много усмивки, много любов, много позитив и продължавайте смело напред, защото отиваме към хубав етап на човечеството и бъдете по-безстрашни, смели и не се отказвайте с чистенето. Естествено, чистенето в момента, енергийното, не става за ден, два или за седмица или месец. Това в момента е изчистване на негатив, който се е събирал в продължение на 300, 400, 500 години. Във всеки род е различно, зависи какви хора са живели във вашия род и с какви неща са се занимавали. Затова пак ви препоръчвам, давам пак информация в раздела Храма на Изида, където леем восък. Е хубаво да гледате ритуалите лично, като казвате своето име, имената на своите близки и на любимия си човек също. Като сделката с висшите сили е такава, че който не трябва да чистите, няма да бъде почистен, ако нямате права, така че не се страхувайте от грешки. А на другите ритуали, които са в раздел плейлисти, ритуали за корекция на съдба, може да спите. Също се отнася и за констелациите. След сте ги направили един път с медитация, можете да ги слушате просто така или да спите на тях и да си въртите постепенно, да си въртите плейлистите както го усещате. Работите без звук съответните ритуали. Въпросът е екрана да бъде към вас. А в раздел Изида, ако сте гледали всеки един ритуал с восъка осъзнато 7 пъти и сте казвали имената на близките, после можете да ги въртите на плейлист. Те вече се запечатват. Защо 7? Защото чистим до 7 коляно основно и затова е нужно 7 пъти да се запечатат тези имена. И след това също можете да спите на тях и да ги гледате неосъзнато. Като вие си преценяте дали за един ден ще изгледате един ритуал 7 пъти или ще си го разделите. С восъка чистките са доста силни и затова следвайте себе си, вярвайте на себе си предимно и нека вътрешния ви глас бъде вашия пътеводител. Пожелавам на всички отново много успех и до нови срещи. Чао, чао!